Добър ден. Мирослав Михов съм аз. Това не е само моята мотивация, това е мотивацията на всички съратници, приятели, членове на Демократическата партия. След обстойни разговори вътре в сама Демократическа партия, както и с среща с господин Трифонов, ние взехме своето решение да застанем зад неговата кандидатура, защото ние смятаме, че това е човека, който може да представлява Демократическа партия във Варна. Това е човека, който може да промени статуквото на 15-годишното управление на варненци. Ние смятаме, че това е точно както е написано в неговата предизборна кампания, новият кмет на Варна. Един млад човек, един енергичен, един различен от всичко останало, което се нагледахме до момента на 15 години политиканстване във Варна. Мисля, че всички тук заедно показваме, че отново автентичната десница по един или друг начин все пак намери своето място в Варна, в своя представител за кмет на града. И това не връща, макар и 20 и няколко години назад, но това все пак обединява десницата на Варна, едно такова лице като Чавдар Трифонов. Смятам, че всички стоящите на тази маса, по мен приятели мога да нарекат, сме всичко онова, което не може да бъде наречено ГЕРБ, БСП и ДПС. Всъщност, да, думата на професор Пандуров и на другите колеги са пак по 2-3 минути. Което нещо да се... Надавате. Благодаря. Аз съм изключително доволна, че след срещата на Чавдар Трифонов с общинската и областната структура на НДСВ, единодушно взехме решение да подкрепим Чавдар за тези избори. Той е един млад човек, както каза и Миро, изключително енергичен, не свързан с статуквото до сега, с много хубави идеи, с много искрено желание да помогне на Варна да върви напред. Аз лично познавам Чавдар от дете, неразни сме заедно, познавам като човек. Изключително съм горда от това, че такъв човек се кандидатира за кмет на Варна и искрено се надявам варненци да го подкрепят на 30 юни, за да бъде той кмета на Варна. Мисля, че това е най-добрата кандидатура. Убедена съм, че това е най-добрата кандидатура за Варна в момента. Благодаря. Добър ден, аз съм Тимошка Петрова, представител на Българска демократически форум, град Варна. Ние нееднократно вече за втори път изразяваме пред медиите подкрепата на нашата организация за кандидатурата на господин Трифонов. Многократно тук се споменава и у нас е възлова дума, която за мен е изключително важна да разберат хората промяната на статуквото на управлението на Варна във всичките тези 15 години и всичко, което видяхме след дългогодишното управление на едни и същи хора в община Варна. За нас кандидатурата на Чавдар е възможност да се разруши този порочен модел, като в негово лице виждаме човек, който благодарение на собствената си компетентност и сили има волята да се изправи и да постави началото на промените. Виждате в момента какво става в цялата държава. Хората очакват промяна на всичкото това, което е било наслагвано в годините. И за това имаме изключителния шанс да започнем промяната от нашия град. Защото тази кандидатура е дясната кандидатура на Варна. Кандидатурата на човек, който благодарение на своите възможности и лична отговорност може да постигне много неща. Едно от нещата, които са като мото на нашата партия, това е националната отговорност.
С Чавдар сме говорили и на този въпрос, аз лично също го познавам от години. Работили сме заедно в неправителствения сектор. Просто човек е с много напредничен и с така просто всичко, което прави, му се получава добре. И за това говорили сме на темата за обществената отговорност, за това, когато се нагърбиш с нещо, което е като обществена дейност, трябва да я отстояваш и да загърбиш личните интереси. Той е човек, за който и възрастните хора от нашата организация, висши легионери, всички успяват да се убедят, че ще мисли преди всичко за рода и няма да помисли за никакви лични интереси, които в годините съсипаха града ни. Благодаря. Уважаеми журналисти, можете само да изместим. нашите контакти с вас, с Демокрация за силна България бяха доста интензивни от началото на годината. В системните брифинги, които правихме в офиса на Македония 9, имахме възможност с вас откровено да говорим по много въпроси. Вие бяхте тези, които уведомихме за решението на ръководството и след това решението на Общото събрание, което се проведе в тая сграда. Ние ще подкрепим господин Чавдар Трифонов. И ще кажа защо. И мотивите, които до известна степен са продиктувани в момента и от обстановката в страната. Изборите във Варна за кмет са предизвикани от обстоятелствата. А всяко нещо, което казвам Макиавели, е направено по необходимост, то не заслужава нито похвала, нито порицание. Именно в такъв момент на вакуум ни влизаме в тези избори във Варна, които, за мое съжаление, пък не знам дали ви ще споделите, тонусът е доста нисък сред населението. Още повече след събитията, които се случиха след петък. И състоянието на държавата, правителството и очакванията на хората всеки ден, всяка вечер, които стоят пред нас. И ние в никакъв случай не можем да бъдем безразлични. И ако до известно време и доскоро мислихме, че всичко е загубено, че няма гражданско общество и всеки се е примирил със съдбата си и с положението си, всеки е предимно заложил на сигурността пред истината и свободата, това в никакъв случай не го виждате последните дни. От тук ще изхода и за нашите претенции и защо ние подкрепихме Чавдар Трифонов. За разлика от преждеговорившите, аз не го познавам. До момента, когато той ни беше представен, Евиса в офиса пред ръководството, изложи своята програма, изложи и пред хората тук на Общото събрание, ние не го познаваме този човек. Но ние се ръководихме от едно, което е най-същественото в този град. А то е, че трябва да се сложи край на статуквото в този град. Това не може да продължава. Вземете, например, и погледнете кандидатите за кметове. Това са или секретари на общината, които са били 10-12 години. Това са или хора, които са били заместни кметове. Това са хора, които са били председатели на общински съвет. Това са хора, които са били съветници. Това са хора, които са били членови и председатели на комисии в общинския съвет. Като започнем най-важните комисии, за мен са това бюджетната комисия и на второ място общинската собственост. Да вземем само тези комисии. Естествено е, че в такъв случай ние трябва да предпочитеме личност, която е извън тази игра. Това бяха и нашите мотиви, за да подкрепиме неговата кандидатура. Няколко думи случайно слушах снощи по телевизията, при Цветанка бяха двамата кандидати за кметове. Можете ли да си представите да се говори само
за това, че общината направила, да речеме, едната улица Сливница, а друга държавата направила за 5 милиони Владислав, както казах в едно време. Или пък за това, че направили толкова една детска градина или втора детска градина и така нататък. Че другия казва, че купуват, да речеме, асфалта за 240 и колко лева, от Каспичан го взимат за 130 лева, да речем. И не дава никакво обяснение по закона за ЗОП, закона за обществените поръчки, което ако се разрови, ще започне много да мирише. Всичко това нещо, безспорно, трябва да се сложи край. Една независима кандидатура, когато не е обвързана, въпреки че аз имам впечатление от някои независими кандидатури, и това ще го споделя откровено с вас, винаги е по-разкрепостена, когато взима някои решения. На мене вашите колеги ми зададаха въпроса на пресконференцията: вие, професор Камбуров, поставихте ли въпроси на Трифонов, на Чавдар Трифонов, за евентуално, ако той спечели кметското място, за постове и така нататък? Нищо. Абсолютно не сме говорили по този въпрос. Абсолютно. Но ние не можем да говорим в никакъв случай за друго, освен събаряне на статуквото в този град. Аз толкова години гледам тук хора, които влязаха в тази сграда и говориха непрестанно за какво ли не, за инфраструктура говориха, за Алея Първа говориха, за срамната дупка в средата на града, за пристанището, за транслацията му на запад, за транспортните подходи към града и така. И това е едно и също, което се приказва, свършва мандата и си отива. Къде сте вие? Къде сте вие? Това са хора, които аз просто като ги наблюдавам, се чудя как един, да речем, председател на партия може да се кандидатира за кмет. Кандидатира за кмет. Това е невъзможно да стане в една нормална държава. Друг е въпрос, когато кандидатстваш за премиерското място. И то, както виждате, беше отредено на човек, който нищо общо няма с това. Аз не мога да разбера и поведението на някои десни партии в случая. Не цитирам, ви сами се сещате в случая за какво се говори. След като една партия, която направи всичко възможно през изминалите 4 години да разстрои, да разсипи дясното. Аз не виждам една партия, която се създава и да каже: ние сме лява партия. Казват: или сме център, или сме дясна. Кажете ми последните 5 години от тези партии, които ги създадаха. Но от друга страна една партия, която се опита да се представи като дясна, направи всичко възможно да разстрои дясното. И за случая с конституционните съдии, и да не ги изреждам, и така нататък. И това са фактите в края на краищата. Това са само фактите. В неделя ние ще избереме новото ръководство на Демокрация за силна България. Това го знаят всички. И това ново ръководство, което фактически трябваше да се подготви, да израсне, а не случайни хора да се вземат и да се правят председатели на партия с история и така нататък, с политически престиж и авторитет, ще бъдат достойни хора. Можем да го уверим в това нещо. Хора, които мислят добре, хора, които мислят в бъдеще, имат добър поглед, добра идея, които във всички случаи ще направят всичко възможно да обединят дясното, защото, както чувате и от предаванията на митингите, на протестите, хората искат присъствието на дясното, а не само на тия 3 партии, които си подхвърлят топката от едната ръка, в другата, да не говорим зад гърба си, зад колисно, как се играе.